Едно упражнение за премахване на възела между плешките. Можеш да го правиш дори след работа, когато си уморен. Всъщност нямаш възел между плешките, просто всички мускули и други тъкани около лопатките са много сковани и липсва движение. И виждам, че хората с болки в гърба много често не могат да разширяват гръдния си кош. Всеки път, когато вдишваш, ребрата ти трябва да се раздалечават, а когато издишаш, трябва да се приближават. Ако и теб те боли между плешките, пробвай това упражнение. Влизаш в тази позиция и дупето е върху петите. Ако не можеш, постави възглавница под дупето, така че да се отпуснеш към петите. Лактите са към пода, дланите сочат към тавана. Завърташ едната длан надолу към пода и я приплъзгваш малко напред. Обръщаш главата си съвсем леко към дланта, която сочи нагоре, и просто дишаш. Дълбоко и тихо вдишване през носа и изключително бавно издишане през устата. И повтаряш това за 5 повторения. Ако те боли дясната плешка, прави това с лявата ръка напред, а дясната длан сочеща нагоре. Или ако те боли лявата плешка, прави го с дясната ръка напред, а лявата сочеща нагоре. И не забравяй да ме последваш, защото постоянно споделям нови упражнения против болки и скованост.